За мен успешните мениджърски подходи са онези, които обръщат внимание на хората и онези, които обръщат внимание на природата. Аз съм Манол Пейков, управляващ съдружник на издателство Женет 45, полиграфически комплекс Женет 45, фабрика за дигитален печат 2 по 2 и още няколко по-малки компании. Ситуацията, в която се намира в момента света, в който живеем, е да се прави разлика между shareholder и stakeholder, т.е. между хората, които имат директен и пряк интерес, понеже са акционери в дадена компания, и между хората, които имат индиректен интерес, а те в много случаи са много по-голям кръг хора. Обикновено най-големите скокове и най-впечатляващите скокове в бизнеса се случват благодарение на някакви спекулативни сделки, поне в исторически план е било така. А за мен морала в бизнеса е основополагащата. Това е добавената стойност на това, което правиш. За всички засегнати. Истината е, че нещата, които са най-важни в дългосрочен план, според мен са умението да разсъждаваш, умението да анализираш света, умението да разбираш хората и какво ги движи. Това са все софт, както ги наричат в бизнеса умения. Това са хуманитарни умения. И не случайно преди години се учудвах, когато ми казваха, че за да запишеш магистратура или PhD по бизнес, ако си завършил хуманитарна специалност като бакалавър, имаш предимство. Тази широка платформа е много важна. Начинът, по който е образувана, по който е формулирана икономиката като човешко занятие преди години, за жалост не включва в себе си цената на влиянието на човека върху околната среда. И в много случаи нещата се правят по принципа на най-малкото съпротивление, по най-директния и финансово ефективен начин. Гледа се bottom line, гледа се онова, което е най-отдолу на екселския файл, но не се гледа влиянието върху средата, влиянието върху общностите. Крайно време е това да се промени и крайно време е това да се промени не само в България, но в световен мащаб, защото всичко е свързано. Един голям автор, когато поканих преди години, Давид Албахари, казваше: има две възможности. Или нищо не е свързано на този свят, или всичко е свързано. Ваша работа е да изберете една от двете, но средно положение няма. Аз смятам, че нещата са свързани и това става все по-очевидно с глобализацията и с възможността на всеки от нас да стигне във всяка точка на света почти без усилие.